тези права важат независимо от това дали е лошо времето и по каква причина е отменен полета, дали то по вина на авиокомпанията или по някакви независещи от нея причини, каквито е, например, един обиден снеговалеж. Трябва да кажем обаче, че ако закъснението продължи повече от 5 часа, то ние имаме право да се откажем да летим. Тоест да кажем, вече този полет не изпълнява предназначението, за което ние искаме, не е нужно да го доказваме, просто казваме, ние не искаме повече да летим. Съответно, желаем да ни бъдат върнати парите за билета. Авиакомпанията е длъжна в 7-дневен срок да върне цялата сума за билета, всички включени в нея такси, данъци, тарифи и така нататък, всичко, което сме платили. Тук е един от нашите основни проблеми също. Авиакомпаниите много често се позовават на такива извънредни обстоятелства. Това трудно се доказва и установява и понякога те злоупотребяват с това, като във всеки един конкретен случай казват, беше налице извънредно обстоятелство и съответно не изплащат обезщетение. Такива бяха доскоро и случаите с много технически дефекти по самолета, които винаги се признаха за извънредно обстоятелство, тъй като те касаят безопасността на полета. Но след скорошни решения на Европейския съд се прие, че всъщност не всеки технически дефект е такъв, който да уневинява авиакомпанията, а само такъв, който е възникнал непредвидено, неочаквано и не е могъл да бъде отстранен веднага от авиакомпанията, тъй като в противен случай авиакомпаниите трябва да поддържат самолетите в годно състояние, за да летят.